Ето ме и мене, леко тънко, в ролята на бата Иво, с една платформа за един контейнер, тук на терминала в Дуисбургово. Аз съм идвал, мисля, че... Да, със сигурност съм идвал веднъж тука. То понеже е затворено отгоре, ни ремонти се правят, ни забрани е... Чудо! Имаше някакъв коментар от видеото на едно от видеята на Ивака. Абе, вика, какви са тия улици? 24-та година. Германия ли беше там или Европа беше написано? И какво е това чудо? Това е ненормална работа. Като уния на времето имаше една от версиите за Франкенштайн и този, който беше помощник, не е ми как, той помощник е, полиция, контрол, мале, тия с радарите ще гледат тука на митничари. Чудо. Ще се заглеждат по мене. Това е чудо тук, както и да е, няма значение. Сега ще преглеждат нещо, се усъмнявам. Единият, дето е помощника, не знам как се казваше, това е тая, няма значение. Той е който помага на някой от главните. Той го изпраща да вземе от моргата, да вземе някакъв мозък. Нашият тук се спира ваш, нали? Те тук както си решил да запреш. И он отива, он беше рекал да вземе мозъка на някакъв ненор. А, нашия е нашенски. Как не ме разпребаш нашенеца тук, нали? Съни, ма... Те, това е местото за спиране. Както иде. И он вика, ще вземеш мозъка на ненор, еди кой си. Той отива, ненор. Е, вика, ненор го нема, он еди кой си. Ще взема мозъка на ненор, мален. И така, взе мозъка на ненормален. Тъй, приказки да става да се намират. Там иде ли никой, не иде никой. Че са едни такива нови тук пътища. Тя навигацията знае некому клан, балете. Въобще изобщо не мога да се ориентира. Нищо, дете се вика, аз вече съм гармян за ек. Първият път, като дойдох и бях е тук, където стоеше нашенец на паркинга. С софийския влекач. И влизам там на паркинг вътре в контейнера, една дебела свинкия. И аз си казвам какво трябва да правя, тя ми вика друг референтен номер, аз звъна в офиса, но я вика не е верно друг. И не помна аз ли погледнах какво беше, къде трябваше да отида, некои ли ми каза от колегите, не помна точно какво беше. И стана ясно в един момент, че се вика объркал съм рейса. Объркал си рейса, пич! Та така, а аз всъщност съм бил ето където пише ДУС. ДУС на МУС. Сега ще видим, що ще вземем от тук ДУС. ДУС. Еп, Варди портата тук, Варди. Та така, къде че се изгласиш нашия тук, добре, аз съм малко по-нататък. Значи има ли место за мен или на всекъде е фраш? Че трябва да спирам за тия. А, его моето место е. Моето место, лазам вътре в офису. И да видим, ще става с контейнер, че го взимам или няма ли го взимам. Че си один ли без контейнер, въобще изобщо по шасе ли, че се връщам. Ще става.